Този път няма роднини и приятели. Вие сте дошли заради нас, без да ви плати нито лев. Нали така? Няма никакви подкупи, шоколади, цветя, мамо е лошо, ако нямаме публика. Няма такова нещо. Затова трогната съм, великолепни сте. И това е краят на нашия концерт. Следващото парче, може би го знаят малките деца и техните, всъщност, млади родители. Крачка напред ще стане, така. Става въпрос за една жестока, долна жена, която обича малки кученца и от тях се прави големи чанти. Обаче угасиха осветлението. Защо ли? Да не почнат да изчезват хора. Добре. Да не почнат от оркестъра, да. Добре. Следващото парче е любовно, децата да излязат в публично. За изневяра се говори. Добре, айде. Изневеряваш на математиката, на българския, може да се нагодиш нещо.